Ще кърват. Да. Ще храниш ли ти с писката сме, като дойде време, това ще ти кажа. Аз ще я после като ти кажа. Айде снимай Илона и... Уважаеми младоженци, кумове, родители, драги гости, приятно ми е да ви приветствам с добре дошли в ритуалната зала на община Бойчиновци на това мило сватбено тържество в този хубав летен ден. Драги Йоанна Галинова Алексиева и Никсън Галев Каменов, вие сте заявили в общинска администрация град Бойчиновци, че желаете да сключите граждански брак. Документите са прегледани и уточнени. Гражданският брак може да бъде сключен на законно основание. Свидетели са Памела Емилова Валериева и Венелин Илянов Валериев. Уважаеми Йоанна и Никсън, за да бъде сключен вашия граждански брак, е необходимо пред мен като длъжностно лице, пред вашите кумове, родители и приятели да изразите своето съгласие. Вие, Никсън Галев Каменов, приемате ли за своя законна съпруга Йоанна Галинова Алексиева, да я пазите, уважавате, обичате и цените през целия ви съвместен живот? Вие, Йоанна Галинова Алексиева, съгласна ли сте да сключите граждански брак с Никсън Галев Каменов, да го обичате и уважавате, да сте му радост и опора в общия ви път? Сигурно да! Сигурно да! Докъде на време? Вие, Памела Емилова Валериева, убедена ли сте, че Йоанна и Никсън се познават достатъчно добре и по своя воля и желание са решили да сключат граждански брак? Вие, Анатолий Василев Кънчев, сигурен ли сте, че Йоанна и Никсън са тук по своя избор и желание, за да сключат граждански брак? Извинете, вие четете нашето, защото върнахте кола. Свидетел. Това беше. Венелин Илянов Валериев. Вие, Венелин Илянов Валериев. Сигурен ли сте, че Йоанна и Никсън са тук по свои избор и желания, за да сключат граждански брак? Моля, Никсън и Йоанна, те тук ли са? Добре, и ти казваш да, нали? Приема се всички чуда. Моля, Никсън и Йоанна да подпишат. Там не е жи. Чакайте, аз ви обърках имената. Сега булката, ето тук. Никсън се е подписал, така сега имат. Заповядай. Венелин. И комата. Да. Съгласно обичая и закона на Република България, обявявам гражданския брак между Никсън Галев Каменов и Йоанна Галинова Каменова за сключен. Браво! После ще ги разрежем, да си ги сложа.
Кръгът е символ на слънцето и светлината, на завършеното и безкрайното. Венчалният пръстен е знак на съюза, който днес сключихте. Олицетворява дълбоката привързаност, обич и вярност един на друг. Носете тези пръстени в знак на безкрайната ви любов. Сега вече може да е ножичка, за да мога да се за да мога да... Хайде, сега може да се справи с шампанските. Вика да отделиш фотогените. Да отделиш фотогените. Браво! Уважаеми Йоанна и Никсън, вече семейство Каменови. 27 юли 2025 година е първият официален празник на вашето семейство. Днес е рождения ден на вашето семейство. Превърнете този ден в свой празник и всяка следваща година го отбелязвайте с много любов и романтични преживявания. Чака ви дълъг съвместен път. Път усеян с радост, но и изпълнен с препятствия. Дръжте се винаги за ръка и гледайте винаги в една посока. В този вълнуващ миг вдигнете изкрящите чаши и отпийте глътка вино за любовта, която ви събра, и нека тя да бъде постоянна спътница в живота ви. Щом ви води любовта, възможни неща няма. Във вашия съвместен път ще имате много поводи за наздравици, но като семейство това е първата и нека топли сърцата ви до дълбоки старини. Както са пълни изкрящите чаши, тъй да са пълни годините ваши. На здраве, за ваше здраве и до дъно. До дъно. Сладко ли беше виното или горчиво? Сладко, сладко. А? Не ли горчиво? Малко горчиво. Какво да кажеш? Те нищо да нека да го подсладят сега. Горчиво! Много бързо. Значи не можете да ви сладите какво. Хайде сега да ги го храниш. Няма значение. Айде. Хайде, заложиш? Какво да беше неженията, ще брат гадалчета да не се отцапат с меда, само да се малко меде. Питката е символ на богатство и плодородие. Така както нямат брой житените зърна в тази питка, така да нямат край хубавите мигове във вашия живот. Което трябва да нараним ние. Ми да. Айде, тебе нема трудно. Нека живота ви бъде сит като хляба и сладък като меда. Сега да станете с гръб един към друг. Да. Така хванете питката. Айде да ви го така. Хайде сега. Питката е почти по-равно, така по-равно ви пожелавам да делите в живота и радостите и тревогите. О, после ще си. Драги кумове, да бъдеш кум е чест.
Вие сте законните свидетели на този брак. Бъдете заедно на всяко щастливо събитие на младото семейство Каменови. Бъдете винаги до тях и ги подкрепяйте винаги, когато имат нужда. Бъдете им добри приятели. Скъпи младоженци, заедно по пътя да вървите и всеки миг съвместен да цените, че любовта не е подарък лесен и бракът не е песен. Понякога ще бъде тон фалшив, друг път миг най-щастлив. Когато появят се и децата, учели сте се вече на земята. Да остареете заедно накрая, това от сърце всички ви желаем. Днес е вашият първи семейен празник. Нека бъде честит пътят, по който ще вървите. Благословен да е домът ви, който ще градите заедно. Здрави и умни да са децата, които ще създадете и отгледате заедно. Винаги чисти да са мислите ви един към друг. Пазете откровеността, уважението и приятелството между вас. По-често си казвайте обичам те, защото това са вълшебни думи, които могат да изтрият всяка лоша дума и бликнала сълза. Ценете моментите, в които сте заедно. Дръжте се за ръце, подкрепяйте се и си помагайте. Живота е прекрасен, наслаждавайте му се. Бъдете здрави, бъдете щастливи. Горчиво! Уважаеми Йоанна и Никсън, по стара българска традиция, жената е пазителка на духа в семейството. На теб, Йоанна, поверявам документа, за да го пазиш до вашата сребърна, златна и диамантена сватба. Заповядайте. Честито. Благодаря. Честито. Честито на вас. Честито. За вас има поздравителен адрес специално от кмета на община Бойчиновци. Сега ще ви го прочетам. Уважаемо семейство Каменови, днес вие събрахте две съдби в една, два пътя в един, за да свиете свое семейно гнездо. Поздравявам ви за чудесния избор. Бъдете винаги един до друг, обичайте се и се подкрепяйте. Гледайте в една посока и не допускайте нищо да намали силата на любовта, която ви събрах. Живейте в мир и разбирателство, споделяйте радостите и болките. Не пестете сили и време за отглеждане и възпитаване на децата си. Правете всичко с любов и всеки ден ще бъде празник за вас. Пожелавам ви дълъг и щастлив семейен живот. Светлин Сретениев, кмет на община Бойчиновци. Браво! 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 Сега можете да се снимате, ако искате с кумовете да си стигнете на здравица, да се снимате на другите гости. Ако сте гледате на така да подредим. После се поздравете. Ако искате ние да не ви притесняваме да се Да сте на живи и здрави. Вече официално. Я напълни на самата. Така добре, добре. Да питам само нещо. Ние може ли с моята съпруга да кажеш не вместо да? Не. Що мината се набере вече? Минало ли вече? Езък. Моята съпруга да, поне ние да кажем не. Всичко друго цялото сърце
Най-вече две. Едно момиче, едно момче. Може и две и след едновременно. Може, признат Да се се. справим с теб. Това ви пожелавам. Честито, скъпо Йоан. Благодаря. Честито за рок, може прочет. Законно за рок. Не може и две да справим. Взима, не, моя вече. Има си отдавна моя. Лично да си живи и здрави. Какво си пожелаете да сте мали? Бог да ви Господи. Трябва да бъдете живи семейство, да ви свърне всичките ви мечти за напреде и най-вече да обичам цял момче и да дай Господ за напреде да сме заедно с вас. Господин Тречев, сиявски признак се стои. Ама остана усилия преди. Аз не ви снимах. Ама не знам, кой ти на защо снимаш бе? Кой? Кой ти не е Искам само да ви прочетем един стих от Библията. Това се намира в Притчи 3 глава, 3 и 4 стих. Благост и вярност нека не те изоставят. Вържи ги около шията, напиши ги на почта на сърцето. Така ще намериш благословение и добро име пред Бога и пред хората. Амин. Много се радвам. Къде столица да му пожелаваме? Искане. Твоите благословения. Искам да ви поздравим и аз с един стих. Един малко разказах на Йоанна, ще го кажем и на тебе, обаче го прочетем. Стиха се намира в Псалм 127 глава, първи стих, началото на стиха. Ако Господ не съгради, не построи дома, ако Господ не построи дома, напразно се трудят зидари. Тоест, ако Бог не присъства в дома, във вашето семейство, напразно е всичко. Това ви пожелавам да го помните винаги, да сте на Бог да бъде на първо място и тогава всичко ще бъде на това добре. Обещавам ви го. Кой ще си правим ако снимка ли? Айде, Лилия, ала ли снимаш? Айде тук набързо с теб, като залата и после отвънка. Снимаме с чашите. Да, и се напиеме много. Тук има, Мога да ви снимам всички заедно да се наредите. Аз съм за това да ви помагам. Айде с тази. Ела, мама, дай на нея всички заедно.